Готвим, чистим, отваряме прозореца към натоварената улица и всичко това влияе на въздуха у дома много повече, отколкото си признаваме. И така стигнах до пречиствател за въздух Hygia Air Home. Включва се с един бутон и веднага започва да пречиства въздуха в цялата стая. Лесно го местя между хола, детската и спалнята, а кучето винаги е първи, който го изследва. Това, което ми хареса преди да го закупя, беше, че този пречиствател премахва фин прах, полени, бактерии, вируси и миризми. Слоевете му филтри улавят частиците, които не виждаме, но влизат в дробовете ни, на децата, на нас и на домашните ни любимци. Дисплеят показва в реално време какво дишаме. Ето в момента въздухът тук е идеално чист. Най-хубавото е, че филтърът се сменя изключително лесно. Още първите дни усетихме разликата и буквално не сме го спирали. У дома се диша по-леко, в стаите мерише по-свежо, а нощите са много по-спокойни. Сутрин го оставям в хола. След обед го пренасям в детската стая, особено когато Марио е вътре и си играе. А вечер го пренасям в спалнята. Пускам го на безшумен режим и буквално забравям за него. Не мога да променя въздуха навън, но мога да променя този и у дома. С Hygia Air Home направих една малка стъпка, която се оказа огромна разлика за цялото семейство.